Здравейте хора, аз съм Стефан и добре дошли в една нова поредица на Майнкрафт, където ние ще сме викинг и ще оцеляваме и ще се пробваме да победим играта. И да, сигурно няма да успеем, защото аз съм слаб, но нека да започваме. Така. Сега да разгледаме. Моята цел днес ще е да събера Desert Temple, окей. Ще идеме в него, дано да открием нещо хубаво. Аз не съм използвал никакъв сид, че да открия този Desert Temple. Днес ще се пробвам да експлойна малко света и може би да се заселя на някое място. За момента събираме дърво, да си направим инструменти. Това не е Hardcore World, тъй че ако умеем, ще може да се респаунем. Ако чувате кликане от мишката ми, много се извинявам. Това ми е единствената мишка, която имам за момента. Да. Така, правим си кирка и може би брадва. Така. Така. Ще взема малко камък набързо. Така, взех 3 камък. Да се направя кирка каменна, но първо ми трябва пръчки. Момент. Ето така. Момент само. Понеже контролите са ми разбъркани, да си ги ресетна. Така. Да, ето, сега са ми оправени. Така. Сега отиваме да видим какво има в Desert Temple. Така. Почти сме вътре. Така, тук си направим вход. Внимаваме да няма някой зомби или крипър. Ето има скелет. Доста забива. Така, останах на едно сърце, понеже много ми забива. За жалост. Дано да открием храна. Да там флеш поне. Така. Махаме 2 диаманта и златна ябълка и айрон също не го видях. Супер голям късмет. Енчантната голден ябълка. Това е късмет голям. Лоялти ще го вземем. И злато. Супер. Сега ще съберем TNT-то.
Така. Сега излизаме от тук. Обаче първо мисля да изядеме няколко видео там флеша, да възстановиме малко сърца. Добре, оглеждаме се да няма нещо. Няма и излизаме с голям късмет. Златна ябълка и енчантната голден ябълка, желязо и диаманти. Това е доста голям късмет. Така. Сега ще изядем още няколко там флеша и ще се пробваме да намерим и да убиеме животни. Само ще си подреда инвентаря. Имаме достатъчно желязо за кофа или за кирка, но мисля да го използвам за кирка. Понеже кофа за момента не ни трябва. А кирката ще ни потребва, за да копаем. Така, сега ще съберем коблстоун за печка да си направим, да изпечеме малко храна. Така. Слагаме. Здравейте хора. Извинете за прекъсването, но просто записът е спрял, докато съм играл, не съм видял и да, но сега ще ви кажа какво съм направил. Като цяло открихме равин, паднахме в него по-скоро. Тук съм се барикадирал, тук съм изпекал желязо, направихме си бутушки, направихме си кофа, желязна кирка и това е общо взето. Открихме също кол, направихме си и щит също, да. И тук сме си започнали да копая и да, може би, за да виждате, ще направя този човек. Ето така. Ето така ще виждате. Не сме на диамантено ниво със сигурност, нали така? Сега ще проверим. Да, със сигурност не сме. На 44-та сме. Но си копаем за желязо. Ето така тук може да направим стъпаловидно. Нещо като стълби надолу. Опа. Исках да сложи тойч. Може би видяхте как изглеждат съобщения на Косо съседа. За неговия канал ще откриете линк в описанието също. Да. Понеже той също играе Майнкрафт. И сме добри приятели с него. И може да направим предица с него, ако искате. И ако той иска също. Тъй, че Коси, ако гледаш това видео,
Ако искаш, може да направим поредица. О, ето желязо. Открихме си желязо. Сега мисля да се качваме. Да, ето паднах. Така, ето. Качихме се. Сега ще поставя тук да се опекат. Друго какво може да направим? Това ден вече май не е. Да към така. Да. Окей, имаме точно 7, да си направим гащи. И нашата броня е готова. Тези двете, т.е. каската и честплейта няма да ги правим, защото ние сме викинги и ние не носим каски, защото ние си имаме наши каски. Да, нещо такова. Да кажем. И тук имаме още 3. Може би за желязен меч. И имаме още едно, което ще видим за какво е. Имаме, може да си направим вълна, но няма, защото ще си пазим стринга. И това мисля да е този епизод, хора. Благодаря ви, че гледахте. Ако епизодът ви е харесал, може да се абонирате за канала, да дадете по един лайк и да пишете в коментарите дали... ето. Пак на спами коса съседа. И да пишете дали искате да направим поредица с коса съседа на Survival или на Hardcore. Благодаря ви, че гледахте. Чао и до нови срещи!